зрители, уважаеми приятели на футбола, добър вечер, поздрави от Варшава. Добре дошли на националния стадион на Полша. Текат последните минути на дългото очакване. След това магията, наречена футбол, ще ни завладее с пълна сила до 1 юли 2012. Това е времето за 14-те европейски футболни финали. Тези финални минути на обратното броене са за Марко Балич, изпълнителния продуцент и автор на сценария по откриването на футболния шампионат на Стария континент в Полша и Украйна. Марко Балич, известен творец, много актуален в последно време. На него бяха поверени церемониите по откриването на Олимпийските зимни игри в Торино 2006, както и преди това в Солт Лейк Сити, където той се бе погрижил за да зарадва спортния свят с церемонията по закриването. Именно на него предстои тежката задача да каже своята дума и в Рио де Жанейро 2016 по време на летните олимпийски игри там. Какво обещават домакините? Една скромна, стегната церемония, в която ще видим около 1000 изпълнители. Естествено, ще бъдат преплетени фолклорни елементи и от Полша, и от Украйна, които да подсилят мотото "Създаваме история заедно". Така Мишел Платини се обърна към европейски и световен футболен свят и най-вече към футболисти и треньори. Създаваме история заедно и шоуто трябва да бъде истинско. Виждате реката Висла и стадиона Красавец. Чисто ново спортно съоръжение, струващо някъде около 500 милиона на домакините. Научих, че две от фирмите, които са се ангажирали с построяването на този стадион, са и фалирали, но какво да се прави? Тези 500 милиона евро в време на криза могат да озорят дори такава нация като полската. Освен тук, във Варшава мачове на полска земя ще има в Гданск, в Познан и в Вроцлав. На територията на Украйна, Киев, Лвов, Харков и Донецк ще приемат срещи от тези 14-ти футболни финали на Стария континент. Сега можем да оставим малко музиката сама да говори и да видим какви идеи е вложил Марко Балич в сценария на това откриване, което се пазеше в тайна. 250 часа репетиции бяха реализирани, за да може Европа и света да види тази церемония. Повече от 100 доброволци също се включват, но казано на телевизионен език зад кадър, защото построяването на тази платформа, която покри терена, изисква допълнителни усилия. А между другото да ви кажа, че днес 20 градуса е температурата на въздуха във Варшава, но цял след обед вали непрекъснато дъжд. Много висока е влажността на въздуха, 77%. И именно заради това, може би, разчитайки на тежката дума на метеоролозите, организаторите на матча по откриването и на тази церемония решиха всичко да се случи под покрив. Така че от тази гледна точка, от капризите на времето, няма кой да се притеснява тук на стадиона в Варшава. На подготовката на шоуто, което вече наблюдават, уважаеми зрители, са
изпили около 2400 литра вода, 22 000 сандвичи са били раздадени на доброволците и на артистите в подготовката. Сега пък е ред на Адам Георги, който ще изпълни Шопен етюд ла минор. Няма как изкуство и спорт на територията на Полша да не си подадат ръка. Именно изкуството и спорта ще направят този мост към феновете на футбола, към милионите почитатели на най-популярната игра, за да може тя да докосне всички, не само границите на Европа, разбира се. Още нещо любопитно за този талантлив пианист е, че той е един от най-добрите играчи на футзал на Унгария. Освен е изкуствен майстор на пианото. Няма как да минем без диджей днес. Диджей Карматроник. Италианецът рязко повишава оборотите на музикалното шоу във Варшава, за да бъде купона абсолютно истински. В момент културата и спорта ръка за ръка поставят начало на голямото предизвикателство. Това е пътя към историята. Така каза Мишел Платини на вечерието на 14-те европейски футболни финали. Виждате каква гледка представлява и красивия стадион. Феновете символизират 16-те страни финалистки и по-скоро националните флагове на тези страни. В група А попаднаха Полша, Гърция, Русия и Чехия. Домакините и европейския шампион от 2004 откриват след около 10 минути първенството на Стария континент. Втория матч от днешната програма ще ви пренесе на стадиона в Вроцлав, където една срещу друга ще застанат 11-торките на Русия и Чехия. В група Б, която ще бъде в Украйна, със съставите на Холандия, Дания, Германия и Португалия. Харков и Лвов. Това са сборните места за тези 4 страхотни футболни нации. В група С събитията ще се развиват отново тук в Полша. Гданск и Познан са домакини на Испания, Италия, Ейра и Хърватия. А група Д, която
включва Франция, Англия, Украйна и Швеция, ще се концентрира на стадионите в Донецк и Киев. Не случайно всички тези малени копия на тези съоръжения сега са на игралното поле на националния стадион на Полша в Варшава. Тук на времето е бил построен стадиона на десетилетието. Едно митично спортно съоръжение, което в по-далечното минало свързваше и доста мачове с българско участие, но неумолимият ход на времето хвърли своя отпечатък. Все по-трудно е било да се поддържа този доста остарял от всяка гледна точка стадион и затова домакините от Варшава решават да съборят този стадион. Морално остарял отдавна е спортно съоръжение. Ще допълня само, че прекрасен прес-център, отлични условия за работа и най-важното страшно много усмивки и зеленина. Както тук край стадиона, така и в цяла Варшава очудват. Най-много човек, който за първи път идва тук. Днес градът бе украсен в червено и бяло и разбира се в синьо и бяло. Преобладаваха усмивките, преобладаваше настроението и добрия тон. Домакините вежливи към своите гости, но разбира се, твърдо намерени да отвоюват своето в дебютния матч на Полша. Гърция със самочувствие на еврошампион от 2004, тогава, когато никой не броеше играчите на тази страна в Португалия. Ото Рехагел и неговите футболисти смаяха футболния свят. Виждате и сега какви колоритни фенове има по трибуните. Така ще бъде, вярвам, и до края. Дано да станем свидетели, уважаеми зрители, на едно мирно първенство, на един шампионат и изцяло преминаваш под мотото за атрактивен, качествен футбол и разбира се в комбинация с онова задължителното спортсменство.